Здравейте, хора! И добре дошли в нашия YouTube канал. Аз съм Павлина. Аз съм Габриела и ние сме създателите на The Metric Mind. Това е нашето въвеждащо видео, с което искаме да представим какво всъщност стои за The Metric Mind. Една от основните теми ще е образованието в чужбина, а по-главно насочено към немскоговорящите държави. Освен образованието в чужбина, каналът има за цел да информира как успешно да менажираме личните си финанси, как да разбираме финансите и как да не се страхуваме, когато чуем думата финанси. Ще обхващаме теми като себеразвитие, ще говорим за любов и връзки и изобщо за всичко, което вълнува младите хора. Ще се опитаме да даваме съдържание, което да мотивира и да ви вдъхновява да живеете извън нормата. Това накратко за The Metric Mind за сега. Надяваме се тук да намерите много стойност и да прекараме качествени моменти заедно. Радваме се, че това видео достига до вас и останете за следващото.